Да. Коста, Коста, Хюстън, we got a problem. Аз съм в Цигудов, Бургас. Така, добър ден, приятно ми е Стоян Колев, аз съм болен, аз съм долен. Така, искам да обявя някои неща на някои хора. Сега, аз съм с много голяма коса, але брате, не е проблем. Анди Дюфрейн, имам парфюм Генг Бенг. Сега, Кирил Модрин пуската, една шматка, дето идваше само да прави снимки и да вика, утре имаш адвокат, утре имаш адвокат. Адвокат в газа. Така, Текс Вайбс е Спекс Вайбс. Тя може да ходи само с пантерко, да изхарчи от някъде 20 паунда и да ходи да се го бутат отзад. Текс Вайбс и пантерко, двамата шматките. Единственият човек е Джулиан Асанж, Боян Малашев, дето идва в Бургас, ми носи скот, ми трябва дето съм психото. Сега след 2-3 дни, като бъда добър, което не знам дали ще успея да бъда, защото двата шкафа тук вече са натрошени, ще знам дали ще има холивудска хрема. А това е тениска за хора с редки психически болести. Така, виждаш ли много внимателно? Виж много добре, Тюпарне, Франземо на ми, Жосуи, Ан Криминер, Дрон Дюпари. Да, кажи ми сега, и Коста, какво ще правим? Бояне, какво да ги правим тия хора, е? Не знам, братле. Всички много помагат, такова, донейтери били. Те били донейтери. Сега ще ви покажа как става донейшън. Сега ще ви покажа как се прави бизнес, кучета умрели. Сега, от тук нататък, лайфовите спират. Netflix създава се едно приложение с Стоян Колев, плащаш си го, пускаш си го и гледаш. Като не плащаш, не гледаш и си една шматка модел. Това е. Така, значи информацията е реална, сезон 3 започва скоро, 3 дена почивка, след това вече почваме тук истинското кино и така. Да, всичко да, рестарта. Да, по морето, София да го лапат. Да. Еми, това е за сега. Това е бъде, сейфай лайфа и...